Искаш ли детето ти да проговори лесно, бързо и без да полагаш някакви специални усилия? Тогава спри за минута и изгледай това видео. Аз съм Надежда и работя с деца с езикови и говорни нарушения. Истината обаче е, че няма вълшебен трик, който кара едно дете просто да проговори. Проговарянето е дълъг процес, който започва много преди първата дума. Още в утробата бебето чува гласа на майка си и започва да опознава ритъма и мелодията на нейния език. След раждането идват социалната усмивка, гукането, бъбленето или лепета, първите жестове и чак след това първите думи и изречения. Но езиково-говорното развитие не се случва изолирано. То стъпва върху много други умения, които детето развива през първите години от живота си. Това са двигателни, сензорни, когнитивни и социални умения. Докато се движи, играе, наблюдава и общува, детето изгражда основата, върху която постепенно се формират езика и говора. Затова проговарянето не е нещо, което просто се случва. То се развива в богата езикова среда, когато говорим на детето, пеем, играем, назоваваме предметите около нас и му даваме много възможности да общува. Добрата новина е, че не е нужно това да бъде прекалено сложно. Децата учат най-добре чрез игра и музика. Логоритмичните песни съчетават ритъм, повторение, движение и нови думи. Точно това са елементите, които подпомагат ранното езиково развитие. Затова ние създадохме първата музикална програма за проговаряне, за да помогнем на родителите да превърнат стимулирането на езика и говора в едно приятно и естествено занимание от вашето ежедневие. За повече информация, виж първия коментар.